Когато ми казаха думата паник атака, лекаря посегна към рецептата. Излязох без нея. Не защото съм против хапчетата. Хапчетата спасяват хора. А защото знаех нещо. Хапчето щеше да заглуши сигнала. Нямаше да отговори на въпроса защо тялото ми крещи. 12 години го бях пренебрегвал. Сега щях да го заглуша химически. Това ме плашеше повече от самата паника. Така започнах работата. Първо тялото, дишането, нервната система. Не беше бързо, не беше и лесно. Но тялото получи това, което искаше 12 години. Не казвам, че всеки трябва да го прави без хапчета. Всеки има право на решение и да посети лекар. Казвам, че паник атаката не е дефект, който трябва да се изключи. Тя е съобщението, което трябва да се прочете.